Рязка ескалация между Индия и Пакистан. Индийската армия нанесе ракетни удари по цели в Пакистан и управлявани от него Кашмир. Атакувани са били 6 локации, а Исламабад обяви, че има 26 загинали и 46 ранени. Напрежението между двете ядрени сили нарасна, след като 17 души бяха убити през стрелба срещу туристи в индийската част на Джаму и Кашмир. Това е най-тежката подобна атака в страната от почти 2 десетилетия. За Кашмир, населения предимно с мюсюлмани регион в Хималаите, претенции имат няколко държави. Индия управлява федералния щат Джаму и Кашмир. Пакистан притежава северните области и Азад Кашмир. На Китай е областта Аксай Чин. Още за операция Шиндур, която започна с нощи, разказваме сега. Около 23 часа българско време снощи индийските въоръжени сили нанесоха удари по цели в Пакистан и контролирана